Здравейте! Днес ще ви покажа различните видове дограма, като започнем от базовия модел, 5-камерна дограма. Тук е изпълнена с двоен стъклопакет. Това са тук в разрез камерите на дограмата. Тук имаме 5 камери в крилото и 5 камери в каста. Този вариант може да се изпълни и с троен стъклопакет, като в този случай, ето това е стъклодържача. Той бива намален, реално се ползва по-малък, не че се реже от този. Ползва се по-малък, за да може да се побере по-широк стъклопакет. Ето тук имаме въпросно същия профил в друг цвят, но вече с троен стъклопакет. Тук имаме 1, 2, 3 стъкла, в случая е 32 мм и разстоянието между стъклата е малко по-тясно, отколкото варианта с двойния стъклопакет, но пък това, че са 3 стъкла, дава по-добра шумо и термоизолация, което е търсено решение от много от клиентите ни. И тук вече може да видите високия клас дограма, която е 7-камерна каса с 6-камерно крило. Тя се прави само с троен стъклопакет, около 40-44 мм, зависи вече от спецификацията. Тук в касата имаме 7 камери, в крилото са 6. Стъклата тук са изложени с 3 стъкла по 4 мм. По някой път клиентите за още по-добра шумоизолация избират средното стъкло да бъде 5 или 6 мм, което изолира по-добър начин, защото звуковите вълни резонират между различните дебелини и се разсейват. Освен стандартният цвят на дограмата, който е най-разпространен бял, въпреки че последните години цяла София новите сгради станаха сиви, може би скоро антрацита ще измести бялото, но все още бялото е най-поръчваният цвят. Може да изберете и от други цветове, вече за някои от тях зависи колко е голяма поръчката, като примерно при тези изисква се по-голямо количество, за да може да изпратят определената поръчка от Германия. Ние работим само с немски профили. Иначе при другите може вече да изберете и за по-малко количество дограма. Има в дървесен цвят, това е орех, тъмен дъб, златен дъб и най-разпространения антрацит.